Ще изкарате, ами това ще ви струва. Това ще ви струва пала. Ако се наложи от краката, папуците ще ствали, но трябва да ги вземе. Ами. Бива. Ще оправим положението, ще оправим. Я да видим първо. Да речем изканат. Дали ще ти са таман? Ами, ще пробваме. Хайде, ходите си по живо и по здраво, хайде. Аман да отия, аман да. Епа вие са, какво искате са па вие? Сърче, а? Ти тук за какво си съднал бе, господин съдия? Не, за двама са учили, бе. Какво искаш са ти, дядка? Да оплакал са, бе, господин съдия. Спокойно, дядка, чакай я да ти дам стула. Я не мога да се държа на краката. Господин съдия. Кажи сега какво искаш. Плакал се, бе, господин съдия. От какво? Я не съм доктор. Абе, много пие това на сина ми, много пие. Голям продажник е. Ама я не съм кръчмар да му спирам пиенето, бе. Оправи си го ти, то, дали е твой син, бе? Мой син, ма не мога да го оправя. Ами я какво да помогна, а? Ще дам малко рушвет, бе, господин съдия, ще го оправи, бе, някак така. Какво да оправим, бе? Пие, бе, господин съдия, да вземе една булка това майшето. Майшето? Ами, ще видим. Може да оправим. Ама, какво трябва да направя я? Ще ти дам малко подкуп, бе, господин съдия, да може да се вземат. Какво? Ще ти дам подкуп, бе. Подкуп? Я да не съм тука. Дядо, това какво е, дядо? Вземи тия пари са почерпи. Дядо, вземи си парите да те няма. Марш от тука. Я, полицай. Полицай. Я викни тия семейства, бе. Я ги викни да ги видиме тука. Къде са другите? Ами сега, вие ли са жените или младите, а? И от двете едното. Кой? Двете сме. Я видим, че вие сте женени. Пусти свати! Къде са младите? Ега от също. Я викни младите, да дадат старшина. Дали всички да са тук? Има ли други още? Няма. Има ли? Има само един беше сина ми. Какво са? Какво да правим сега? Ти дали си бил женен, кара? Куката не иска да живее с мене. Аз сега, да. Ти, чакай. Изчекайте малко. Да отворя я тефтерето. Цяло цвета е подаряваме, пак не иска. Я да отворя тефтерето. За мен или ще ги събираме? Да ги събираме и развеждаме. Така сега. Чакайте.
Сега гледам болката. Айше е дзимбино. Ти ли си? Аз съм. Па младоженеха. Шефке Папуци. Ти ли си? Да, аз съм. Сега ти, дядо, на тебе да ти думат, бе. Думат ми. Обаче много да го чувам. Абе, как ти друкат, как ти викат, как ти е името? Джамал бе, Джамал бе. Аха, Джамал. Ами ти, дядо? Фикрет. Как? Фикрет. Фикрет. Сега, какво се оплакате вие сега, старите, я да чуе вас първо? Абе, господин съдия, много пие младоженеца, много пие. Искам да се ожени за сина ми, това е по-мъдър, по-добър. Абе, кой да се ожени за твоята щерка, бе? Или за твоя син? И ето бе. Айше! Ами като гледам каква си ми засукана, каква си убавка, ама като гледам май малко то са издули, а? Да. Ама, Господин съдия, тя носи две. Едното тука и едното тука. това сега се казва мъж, бе? Ама, Айше! Сега ще питам тебе, Айше. Ти любиш ли твоя човек? Не. Ами Шевкет? И не ме люби, пойде си тия близнаци, не знам, баре. И сега какво да правим? Ти искаш ли да живееш с нея, ракерата пиянката, гледам как си засукано? Я може съм засукан, ама и не си обичам и друга има. А ти, Айше, какво ще кажеш? Не искам да живея с нея. Кои бяха твоите родители? Ти... Фикрет ли беше? Фикрет? Фикрет. Ами, това чедо ваше засукано убаво? От така, бе? Ами митно съм на бащата. Ама я като гледам как слушам от мъжа и не съм метнала на бащата ми, съм метнала с някой друг, а? Я кажи. Ща ми се отдава съметне. Ами ти, дядо Джамал, ти какво ще кажеш сега? Да ги развеждаме или да ги събираме ли? Абе, по-добре да ги събираме, господин съдия, ама като те гледам, ти цялия се тресеш. Дядо Джамал, вие от такви като вас, таквия, не знаете какво искате, майскари си. Ние знаме, господин съдия, ами ти не знаеш какво знаеш. Сега, по член 3, алинея маймунска първа, да ви развеждаме или да ви събираме? Или не, вие сте подкупен. Как така бяхте скера? Подкупен сте. Как съм подкупен? Май ви друга, бе, как съм подкупен, бе? Кой ви е? Как не ви е странно да прекарате така за съдията, бе, а? Взимал това бедняшко семейство пантофи. Погледни го, пантофи му дадох. Не, това си са мои си са. Ти какво искаш, мискин, а? Това са на сватата пантофите. Като са твой, какво търсите моята жена? Да не би вие да ходите с нея. Мискин, я марш от тука! Марш от тука! Марш! Полицай! Полицай, но тебе за какво ти се плаща? За какво ти се плаща, бе, керета маймунска, а? Айше! Ти обичаш ли, любиш ли твоя мъж, ма? Ще уйдеш ли с него, ма? Ами, по член, мой си член, троши си главата, ма, Айше, къде ти е други, а? Айде, троши си главата, айде да ли няма? Не, господин сега цял подарък ще дам на нет да не ме напуска. Ами, троши си главите, бе, керети, айде, да ви нема.
Ай, полицай, иски върнете и тука. По неща аз искам моята първата любов. Ами, искай си го, айде. Тук няма да намери, па ще се върне. Нека. И ти си прави, тя права, ма точно си прави. Какво да ги прави? То пари не са дават. То дошли. Така сега да си бъдете по живо, по здраво. Кой където иска. Я много, господин съдия. Няма да ме убие това. Кое бе? Аз им и други. Вие никаква справедливост не раздавате. Дори ципа не може да се закопчите. Този съдия искам да бъде уволнен. Какво искаш ти, а? Искам да бъдеш уволнен. Хайде те, уволнявай се да те нема, хайде! Хайде, че нямам други ма чакат като тебе, хайде! Дано Кьора ви уволят, пуста свати, ще си ли да разделят. А така, и ти си права, оди си и ти пожив поздрав. Нека да има още. Хайде сега, хайде, че нема чакат други дела, ще е в другата зала. Хайде, поживо поздраво. Заседанието затворено. Така си ми остане на мене обядчето, ама... Нека. Томака ти. Господин съдия, още един въпрос може ли? Какво пак ме келета? Виждам, че си носите обяд, искам да обядвам при вас. Абе, то не е хубаво, бе, момче, като те гледам от чорбаджийско семейство си, моето обяд, че е скромно. Чорбажема всичко ям. Значи така. Ти може да ядеш, ама шамари ядат ли ти са, бе, келета? Мършата няма тука! Мършата няма! Полицай, изхвърли ги тия, повече не ги искам при мене! Хайде! Ставайте си, точно си главите. Абе, не знам кой какво печели. Пак си имал обувки за едната година. Охо, топли зимни. Айде сега да се прибирам. Ох, памантията. Пуста стара полица. Пуста старост. Дано винаги така да се млати. Хубаво. Малко чернобурен. Айшата ти като я видя да не си хватна и ти по нея, а? Като я гледам колко е засъгана, както наблюдаваш, а? Ама това чурбаджийско семейство. Нека. Така. Полицай, аз сами с теб да си тръгам, ти ще ми помогнеш? А пак не, нека си трошат главите, ще има и за тебе. Ей, капата! Полицай, помогни ми, полицай. Помогни ми. Пайде! Какво пак, бе? Амануда, полицай, ти ли ги пусна, бе? Младоженеца и майката на булката имат едно предложение. Кажи. Това е ваше. Оставяме си всичко за развода, бе. За развода. А какво стана с това? И от теб съдия не става. Ти не знаеш какво е мъжка коза да си станал съдия. И Нека я. си вземем пантоф. Чакай.
Сега ще ги събираме ли пак или ще ги развеждаме, а? Нека си живеят по живо и здраво. Ама пантofките си стават на мене, нали? Много са топлички. Не са топли, но не може да свършиш работа както трябва. Аз ако не я свърших, не, мъж ще го свърши. Няма същ. Тия са топли, защото ние с булката ги стоплихме. Ема тя много засукана, бе. Как я изсърва? Засукана, ма друга така ли мога да ги стопли? Ема и тя си намери друг с който топли, дали? И втори, трети, аз си имам още. Нека ти е живо и поздраво. Хайде сега одите си, защото и аз трябва да си отивам. Аз имам семейство. Хайде сега. Хайде, полицай, изведи ги там. Свалите пантуфи. Айде, полицай. Къде си, полицай? Айде, бе! Ще помогнеш ли малко? Уста старост. Полицай. Който яхе. Габриел, палтем си е широко. Пушти ги там да не се видя, да не ги гледат хората. Така. Така. Утре другия ще има и за тебе. Но това да не го си казал пред твоето началство, нали? Айде сега да си вървим и ние, а пък дано да дойдат утре други. Тогава ще е за тебе. Очата са спечени. Продажният съдия си замина.